Здравейте, хора! Скоро, дори доста не сме играли време, не сме снимали на Clash Royale, но сега се завръщам с новите епизоди. Това ще е втори от поредицата. Днес какво ще има в епизода? Ще ви покажа някои предишни битки мои. Ще ги изгледаме. После ще изиграем една или две игри. И ако има как да отворим Crown Chest-а, ще е добре. Добре, значи. Аз вече имам 4 легендарни карти, които ми се паднаха в рамките на може би 3 седмици. Всичките. Грейвярда ми се падна от Free Chest. Майнера ми се падна от Crown Chest. Също Inferno Dragon ми се падна от Crown Chest. Преди около 2-3 дни. Днес ми се падна Sparky 2 от Magical Chest. Това ми е дека. Добре, да ви покажа някой. Ще ви покажа нещо по-интересно. Добре, ще ви покажа това. Тук бях с по-различен дек. Скоро ще направя и често опенинг. Някои от тези карти са ми на малко ниво, поради причината, че откакто ми се беше паднало Спаркито, не съм играл много с тези карти. И сега в последно време започнах да ги апгрейдвам. И това тук ще ми е решаващото. За 1-0. Въпреки че този срещу когото играх не беше никак слаб. Това тук нямаше много смисъл. И той тук може би щеше да ми изравни, но след като видях, че нямаше време и се остави. Добре. И сега да изиграме една игра. Да е победа.
Този е 9 лева. Супер. Време е пас. По-добре. Не спях добре. Не успях. Се да получи това, което иска. Тук може би ще успея да си приложа армията. Добре. Какво? Стига. И сега ми трябва само защита. В случай аз успях да го победя. Ето. Спаркито си свърши работата в защита. И готово. Добре. Явно ще изиграм само тази битка. Но очаквайте следващия епизод. И чао от мен.